Здравейте, казвам се Илия Идакиев и съм Google Developer Expert. Освен това съм съосновател на една малка фирма, която се казва Hillgrant. Занимаваме се с разработването на уеб приложения за клиенти от цял свят, като основните технологии, които използваме са Angular, React и Node.js. Освен това съм един от лекторите в курса по JavaScript за напреднали. Занимавам се с JavaScript от близо 7 години, като нещата, които ме накараха да вляза в JavaScript света, това са точно динамичността на езика и че той някакси е доста по-различен от всичките езици. Беше ми доста интересно да разбера основните концепции и да имам възможността да пиша комплексни приложения, каквито правим днес.